Муамин Ямал. Муамин. Муамин. В момента си във видео Муамин. Ямамин. Ево, във видеото сте, чуват ви. Ама кой ще ме гледа? Мене. Марти можеш. О, не, защо това е трудно? Хора, сега ще си причиним. Ето, вижте ме. О, не, падахме, така не ще. Ще успеем. Важното е да и умрахме така. Знаеш ли? О, така. Да, бе, Гоги, добър си. Така начин. Знаете, че всички се чуват. Да, ма кой ще ме гледа? Кой ще се абонира изобщо? Кой? Само Марти може и ти, Борил. Се абонирам. Благодаря. Аз искам да се абонирам на майка ми, да се абонирам за канала. Да, защото мисля, че се плаща. А докато, за да станеш член, се плаща. Така, нищо. Така. Да, защото то е трудно. Не съм зле. Не съм зле. Давай, Гоги. Почти го минах. Ето тук е финалът, който е... Минах го за първи път. И съм втори. За първи път го минавам и съм втори. Браво, човек! Ти си втори? Да, това ниво игра за пръв път. То нарочно иска да умре. Да. Има супер як скин, па иска да умре. Не вярно. Тъп е. Аз го им... Майкъл, ти си много тъп, бе! Да. Пълен иджок. Заради, че майка му сигурно е била такава. Най-после! Най-после! Майко, сега трябва лазер и ще го убият. Тук е мега трудно. Абе, виж го какъв е пробе. Просто се лигавише. Видя ли го? Ще се излегави много. Нали? Аз просто. Аз съм много добър листа. Все пак съм добър. Ей, кой ти даде? Докато не дойдеш, така добре. Аз на това с пързалката съм много добре. Аз на това изобщо. Лаваленд. Да видим дали 7 човека да ще умрат и един от тях. Тоест 6 човека ще умрат. Да. Може би, не знам, тук това не ми е нивото. Трудно е. Оф, 4 са умрели. Оф, така. Майко. Така. Бих. Майко, за първи път бия на това ниво. Аз съм бил само една игра на Стъп България. Сега е последният рунд. И ако бия, взимам коронка. И ще имам 3 коронки. Аз само един път съм бил и... Дано да е моят специалитет. Там съм много добре на къмбъл. Кой? Аз съм добър на кулъс, да. Не. Това е трудно ли? Да, трудничко си е. Трябва да се пазиш от тези роботчета, да не те изблъскаш и не трябва да падаш от терена, да не те изпуска това, което стреля сирене. Което в един момент ще започне да се мъчи да стреля сирене. Ето вижте. Оп. Така. Може би ще умра. Така ли? Въпреки, че не съм... Да, то може да ме избута и да падне от терена и да умре, както и те малко тъпи гадни създаница. И ето! Въпреки с пандичка. Аз го имам тоски. На пандата? Да, докато Иванка... Да играш. Добре, така. Ти добър ли си на кълбас, Даш? Да.
Аз съм Така, много... така. Аз благодаря на това, че съм бил... Brawl Stars. Brawl Stars. Ти ми обеща една игра. Добре, айде. Не искам с този скин. Са готине. Искам с друг скин. Как се сменя? Бъди с пандичката, ако искаш. Или с зайка. Той е много як. О, да, тук. Да, заекът. Ама не си го юзнал. Не си го юзнал първо, значи. Не е като в Brawl Stars. Юз. Оп. Така. Може ли едно? Добре. Просто вече нямам храна за това. Аз цял ден бях без храна, само си купувах от лавката. Аз нямам пари. Имах много малко храна и аз взех. Че не съм храна. Не. Дай това на това. В следващата игра, моля те, Марти, не искам да загубиш. Не, така. Аз съм. Поправи. Бабо го. Аз имаме точно невължено. Добре, не ме пука. Това е трудничко, но аз се справям. Както виждате. Майко, не, падна така нищо. Пов, така, елиминиран ли? Нищо. Бях с Почти бях на финала. Само че тогава се елиминирам. Сега отиваме на Brawl Stars. Сегувам се, бе. Хора, значи... Остигнах второто ниво. Просто спазвайте си обещанията. Ужасно. Кой твой? Ужасно. Винаги стигам до едно и също ниво. Флашката колко струва? Ама един и няколко. 20 лита. Може ли да се вземам? Внимайте само да не го разсипете. Сега, ако го разсипаме, ще ядем от после. Ще изтегне да тя на мъжния от година, ние взимат, майкия взимат. Бъди, ти сте по... Най-хубави ми сам. Единственият ми епик скин в Къстън България е един Логан. Кой? Не мога да го пиша. Не е толкова зле. О, това ме стрелва. А за какво бяха Белус? 5 и 10 има. Вода. Гоги, как се дашва? Колко от камбанките остава? Не става така. А колко такива? Колко пъти? Тук е... Ха-ха-ха.
Пуси прес. Той вече беше тук. Обикновено използвам пинчето или как се казват в стамбалгайски. Това плачещото. Емолт. What? Как се дашваше, Гого? Кое? Как се дашваше? Скоро? Как? Тук съм много добър. Искаш да ти го бия. Не, благодаря. Сега изкочи натам. Можеш във въздух, като си да скочиш. Така ли? Да. Не, така. Скочи. Ей. Дай ми по телефон. Чека, 5 минути наистина баща се ядове отвън. Кое е много дълго. Ти вниз. Обаче няма. Това не си ти бе. Тъпо. Нали Знам. Просто има и скъпва малко интернет. Гого, може ли една игра на Brawl Stars, защото си във видео? Окей. Добре, така продължаваме. Ще ви покажа какви якове скинове има. това кое е? Да, в светлина години и някакси ще дадат фри Хора, здравейте. Да, знам. И слушам, че ти ми взе. И сега ме гледаме. Вижте каква е той. Пам, пам, пам. Но не съвсем. Не мога. И виж. И вижте. Имаш ли скинове? Аз нямам справа. Не! Питам го. Той няма справа. Нямам справа. Това е мистер Фи. Това е много смешен. Буквално му порасна вървалка с главата. Така, си играе на игра с динаморчество. Видите колко е. Много е готино, когато той се трансформира в по-готино. Я ли на Браубъл? Браубъл, 5 срещу 5. Знаеш, Файви, знаете ли, че Кланс е много добър на 5v5? Браубъл. Ей, знаете как го казва 5v5? Че, Дамяне. Защото правим нови евенти на филмцата. И така вече размазахме. Давай, вкарай. И така победихме.